С машинното гласуване обсъждаме сега заедно с изборният експерт Румяна Дечева и Стефан Манов, който е член на Обществения съвет към Централната избирателна комисия от Българско сдружение за честни избори и граждански права. Той пък е на пряката ни линия. Здравейте и на двама ви, господин Манов. Само да чуем, имаме ли добра връзка като звук? Здравейте на вас и на зрителите на Нова Нюс. Добре, и давам думата на госпожа Дечева, която се радва да посрещна в студиото. Равносметката до момента каква е? За всичко това, което видяхме на първи тур, с всичките видеа от секционни избирателни комисии, с пипане по бюлетините буквално, с историята, която днес дори в Здравей България беше разказана удивително. 30 пъти гласува един човек, пък после има и бой на всичкото отгоре, защото един от членовете на СИК го е снимал, раздухва историята и му се пращат биячи. Биляна Борисова я разказа. И до момента, до който ние в момента течем и бързаме да приготвим всичко, да е точно за това машини да има в неделя на балотаж, защото Върховният административен съд каза, да, връщаме машинното гласуване за балотаж. Като в същото време ние все още не сме напълно сигурни и трябва да изчакаме цялата процедура да мине, за да се знае, ще има или няма да има машини. Ние в момента, понеже сме между два тура, понеже имаме много малко дни, имаме часове буквално преди повторното гласуване там, където нямаме излъчени кметове. Много е трудно да влезем в детайли в целия процес, но така или иначе ние говорим за няколко дейности, които са част от един много дълъг процес, който започна преди 10 години, когато изборния кодекс предпостави пълното включване на машинното гласуване. И един процес, който през всичките години, преди всички избори, ние стоим с вас в това студио и не сме наясно кога ще променят за последно правилата. Тези правила, дали има време да бъдат приложени, дали могат да бъдат осигурени машини, хартии и нещо. Което е безобразие за една страна, член на Европейския съюз, за една страна, която е демократична страна. Колкото и да имаме условности около нашия процес, но ние виждаме и това беше лакмусовата хартия, този за мен този случай от петък, когато два дни преди изборите, за първи път все пак си позволиха да отменят една технология на основание, по целесъобразност, основания, които не са до край, не бяха нито ясни на тези, които взимаха решение, защото те казаха целесъобразно. Те не казаха, че машините не произвеждат резултата, който ние подаваме чрез тях. И всъщност това ни задава един въпрос след приключване на този процес на изборите, след приключване на втория тур и показване на резултатите, да осмислим всичко. Ние имаме това видеонаблюдение, което ни даде няколко примера. Даде ни чудесни примери. Да, за безобразие. И може би до някаква степен вече голяма част от хората си дават сметка от функционалността на една машина. Па макар и принтер, защото той това е възмутително. Гледна точка на това, че наричаме машинно гласуване, то не е точно машинно гласуване, защото протокола, който машинно отчита гласовете ни, не се зачита и не се признава. Няма протокол, но флашките пътуват отделно двете флашки и те са резултата, който се отчита. Но машината не позволява такива манипулации, които видяхме в различни видеа, благодарение на видеонаблюдението в различни секционни избирателни комисии. Давам думата и на господин Манов. Господин Манов, вашата равносметка, моля ви така накратко да отговорите, за да може малко повече динамика да дадем в разговора, тъй като нямаме и много време. Да, вижте, мисля, че това, което става ясно в последните няколко дни за цялата българска общественост, е, че по старата социалистически принцип провал има, виновни няма. Е, няма как така да бъде това нещо. Кой според вас трябва да носи отговорността тогава? Кой трябва да бъде посочен за виновен? Веднага ще ви кажа в кратко. Централната избирателна комисия е единствената, която носи вина за случилото. Единствената, подчертавам. Централната избирателна комисия е задължена по изборен кодекс да осигурява цялостния процес по гласуване, включително машинното гласуване. Централната избирателна комисия беше назначена май 2021 година, преди две години и половина. Какво тя направи
през тези две години и половина, за да придобие собствен капацитет, за да разбира за какво и говорят изобщо. Само, само да кажа нещо, момент само за секунда. Не съм адвокат и в никакъв случай не влизам в защита на Централната избирателна комисия, но да сложим на масата, когато гледаме картината, и Министерството на електронното управление, защото аз разбирам, че те също имат ангажимент и задължение, за да минат през целия процес на удостоверяване на машините, полагане на подписи, то вече само единствено на министърка, за Върховният административен съд. Тоест не е само ЦИК ми е мисълта. Ами, вижте, трябва да се очевидно почне по закон. От някъде. Аз бих аргументирал кой, какво и защо, защото следа процесите изключително внимателно. Искам само да кажа, че в Централната избирателна комисия реакцията, която беше в петък преди една седмица, показа липсата на капацитет за носене на отговорност, за оценка на риска, за управление на процесите и най-вече предварителен план при кризисна ситуация. Те реагираха панически, с една суеверна страховитост, ирационалност, паническа реакция. Какво трябваше да каже, Централната избирателна комисия? Слушах по Българското национално радио буквално в началото на разгара на скандала Росица Матева, която каза, че ако те не са били взели това решение за отмяна на машинното гласуване, ще те ли пък да бъдат нападани и критикувани сериозно? Как така, хубаво, без да са сигурни, пускат машините да се гласува на тях? Другият въпрос е, че тази машина няма как да се манипулира като е принтер, но да, влизаме в трета. Добре, вашите въпроси са по-дълги от моите отговори. Давайте. Да развия тезата. Благодаря. Значи, вижте, нещата са много прости. В самия доклад на ДАНС има отговор на този въпрос. Този отговор е, че с получения софтуер при довереното изграждане не може да бъде с друг различен от този, не може да бъде инсталирано в машините. Какво имам предвид? В съботния ден по всички телевизии минаха членове на Централната избирателна комисия, които казаха, ние не знаем какво е заредено в машините. Ами аз ще ви кажа. В член 213б, ако Централната избирателна комисия си беше изпълнила задълженията, пише черно на бяло, че тя трябва да извърши извадкова проверка на машини, за това да се види в тях 24 часа преди изборния ден какво е заредено. Ето едно задължение на ЦИК, което тя не е разписала в плана, предвиден в член 235б, алинея 3, която тя трябва да приеме за управление на риска. Централната избирателна комисия реагира като неподготвен за първия сняг. И разбира се, след това, по старата соцприказка, сушата, кишата и гришата са невиновни. В случая сушата е Министерство на електронното управление, кишата е ДАНС, а гришата ще разберем кой е. Разбирате ли? Не може да има подобни действия. Те показват липса на капацитет за управление на този процес. Защото, пак се връщам в миналото, юни 2021 година, в среща между ЦИК и Smartmatic, която е документирана, на която присъства тогава Асен Василев, министър на финансите, Smartmatic обяснява на ЦИК в няколко точки какво трябва да направи ЦИК, за да може за, забележете, президентски избори 2021 година, т.е. 3 месеца по-късно, ЦИК да бъде напълно автономна в овладяването, създаването, надграждането това, и всичко останало. Въпросът е това, обаче може ли да го реши еднолично ЦИК или трябва да го решат и законотворците, иначе казано родните ни депутати в българския парламент? Не, напротив. Какво? ЦИК можеше да го реши. Може нещо ли ЦИК повече да каже, ние ще се оправим с всичко? Може. Вместо да, връщам да. Вместо бодряшко отчитане на лениви пресконференции за по 10 минути, че всичко върви наред, ЦИК трябваше да излезе и да каже, че не всичко върви наред. Добре. Те просто замитат под килима, докато деня, в който килима така се надигна, че им обърна масата. Господин Мано, връщам думата и тук в студиото на госпожа Дечева. Госпожо Дечева, усмихнахме се и двете на така обрисуването на картината от господин Мано, защото си има и доза чувство за хумор. Извън усмивките обаче, наистина може ли, вие казахте, също се съгласихте с него, че може ЦИК сама да инициира и да обхване целия изборен процес като организация? Въпреки, че това е разговор за след изборите, може да маркираме все пак, че по кодекс
Централната избирателна комисия има едни задължения, за които ние като обществен съвет, като граждани, като експерти в най-различните ни роли сме очаквали и сме настоявали те да свършат своите ангажименти и те не са ги свършили. Изграждане на собствен капацитет в това звено е едно от тези задължителни условия, за да може този процес да не стига до предишния петък. Там има и други. Онова, което видяхме в миналия изборен ден и това, което гарантирам, че ще видим и следващата тази неделя, е резултата от липса на добро обучение както на избиратели, така и на секционни избирателни комисии. Ние наблюдавахме в момента на броенето как секционните избирателни комисии не бяха наясно кои гласове са валидни, кои не са валидни с тези бюлетини. Наблюдавахме най-различни неща, отделно от куриозите. Наблюдавахме надписване на преференции, наблюдавахме, 75%. Има сигнали за София дори за 120 гласа, които са отишли от един кандидат към друг. От Френската гимназия. И това всъщност е основният въпрос. Машините, там горе-долу ми се струва, че наредихме картината от гледна точка на яснотата, че дори в тази ситуация те са щели да свършат работа и да минимизират недействителния вод, който стига до 30% на места. Въпрос е, какво правим извън обученията с хората, които са склонни да извършват неправомерни действия и да пишат по хартияната бюлетина? Тук се връщаме към политическия модел, който всъщност ни докара до този изборен кодекс, който е изцяло написан за хартии, в който в прикачени допълнителни ангажименти се описва машинното гласуване. А стигаме до там, че политическите партии, политическите субекти, които решават в последния момент в 12 без 5 винаги, 24 пъти е променен този изборен кодекс за малко по-малко от 10 години. Пак ще се променя скоро. И скоро най-вероятно пак ще бъде променен. И забележете, винаги тези промени са в услуга на някого. И никога не прозира защитен изцяло обусловен обществения интерес. С анализ, това за което каза и Стефан преди малко, с една оценка на възможния риск, с мерки за минимализиране на този риск, нищо. Какви са обаче вариантите да се справим с това явление, което видяхме нагледно в секцията в Малорад, в село Малорад, Врачанско, в Френската гимназия, тук в една от секциите? Как да се справим с това? Защото обученията няма да свършат работа. Няма да свършат, те вече мина им времето. За следващия, за този за предстоящата неделя, за предстоящия ни вод в 5900 секции, където може да има, надяваме се, машинно гласуване, но може и да няма, както и във всички останали, в които ще се гласува само с хартия. Вие вършите огромната работа, която иначе други компетентни органи са имали. За след тези избори обаче трябва да се направи един пълен анализ на целия процес. Не само на кодекса, но и на всичко, което е вършено за тези 10 години. На дейността на Централната избирателна комисия. До каква степен те са се справили. Те сега ни казаха, че когато са ги назначавали преди 2 години, когато беше напълно ясно, че машинното гласуване е задължително и единствена форма на гласуване, единствена технология за гласуване в по-големите секции. Сега в тези няколко критични дни разбрахме, че те не са били по този начин избирани. Ние нямаме претенции към компетенциите на отделните личности, но ние имаме претенции към колективните органи. Между другото, тези членове на секционните избирателни комисии, отново да припомня, се излъчват от парламентарно представените партии. А господин Манов, как да се справим с надписване, писане, драскане, надписване на преференции на хартиените бюлетини? Отчитането ли да мислим да е по друг начин? Какви са вариантите? Вижте, ние се справихме. Изборите, които бяха изцяло и само машинни в секциите с над 300 избиратели по списък, бяха перфектни. Нямаше един сбъркан протокол или маргинално. Тоест, ние стигнахме до онова почти пълно щастие, в което машините пазят вота на избирателите. Разбирате ли, понякога то е абсурд да го кажа, но вота се пази и от самия избирател. Защото той допуска грешки, разсеяне, ето тези празни бюлетини, където отбелязана преференция, но не партия за общински съвет, например. Тоест, единственото решение, според мен, е за българската действителност. Такива състави на СИК, такива избиратели, такава политическа среда и такива, как да кажа, обичаи от времето на Алеко, които продължават, но ги видяхме на видео,
само машините отговора. И да кажа, има машини в Европа, не са само в Брюксел град. Има машини на много места, 2/3 от Белгия. Защо държави като Бразилия и Индия гласуват машинно? Не сравнявам нашата реалност с тях, но трябва да видим дълбоките проблеми. И нещо важно. Вижте, това, което за мен е малко съжалително, е, че ние днес сме в работата на ЦИК и дефицитите в ЦИК са в фокуса на обществения интерес, на медийния интерес. Утре ще бъде избора за кмет, ще има политолози, социолози, ще обсъждаме какво става с глобката и така нататък. И отново те ще се поуспокоят, ще си легнат на другата кълка с 7000 лева месечна заплата. Когато в една държава има провал, някой носи отговорност. Морална, политическа, дори да е изрядна законодателна, както се оказа от Върховния административен съд. Така че аз го казвам между двата тура на изборите. ЦИК трябва да си подаде оставката за всички грешки, дефицити, които те допускат. И последно, параваните така и не определиха размера, но могат да приемат всеки път онова канонично решение за вида, формата, цвета на чувалите, в които се събират изборните книги. Разбирате ли с какво се занимава ЦИК? С вида, формата и цвета на чувалите. Но в параваните, които бяха ново въведени в изборния кодекс, и до ден днешен имат свободни импровизации по цялата страна. Благодаря ви, господин Манов. Благодаря ви, господин Манов. Ще ви включим отново да видим как ще мине балотажа и тогава вече очакваме анализа на ЦИК, традиционния анализ за изборите, за да го видим пък ние този анализ, да го анализираме и да направим равносметката от тук на къде, защото пак казвам, заявки вече има политически от парламентарно представени партии за отваряне отново на изборното законодателство. За кой път, госпожо Дечева? 26-ти? За 25-ти. Значи, като приемем първото приемане, ще имаме, може да стигнем до 30 за 10 години. Финалните ви думи. Трябва този път следващите промени да се правят от експерти. Когато политиците без познание пленарна зала не декларират, че диктатори, най-различни други опити от други страни, които никога не са се чувствали задължени да ги доказват, не са в обект, в полезрението на ДАНС, въпреки че те с дейността си в пленарна зала, в Народното събрание, подкопават доверието не само в политическия процес, а в технологии, от които те представа нямат, това трябва и цялостно да се промени. Не може без експертност хора, които са просто политици, защитават собствените си интереси и моментния интерес на собственото си преизбиране, не могат да решават как ние като общество вземаме решение за онези, които ще ни представляват. Благодаря ви много. Благодаря ви за това гостуване. Уважаеми зрители, следват новините, водещите теми от деня. Гледаме и слушаме сега. След като миналата вечер системата за предупреждение се задейства неочаквано минути преди 19 часа, тази сутрин от МВР изпратиха съобщение до медиите с позиция, предоставена от изпълнителя, ангажиран с реализирането на системата BG Alert. От ведомството заявиха, че цитирам, поради човешка грешка бяха изпратени